Здравейте, Левскари! Аз съм Марто от Трибуна Левски и днес ще награда Илян Стефанов за PoundsBet играч на феновете за отминалия матч с Пирин Благоевград. Честито, Иляне! Заповядай, тази награда за теб! Благодаря много. Искам да благодаря на всички левскари, че избраха мен за играч на феновете, наградата на PoundsBet, нашия главен спонсор на клуба. В този двубой играхте с специален екип, посветен на нашия патрон. Какво е усещането да играеш с подобен тип тениска? Бих казал с една дума гордо, защото да имаме нашия патрон на фанелка, която е създадена по по-специален дизайн, олицетворяваща него, е нещо прекрасно. Твоят екип от този двубой беше дарен на музея на клуба. Какво искаш да пише за играча Илян Стефанов? Бих искал да се описа с триумфални думи и най-вече това, че даде всичко от себе си. Според мен това е напълно достатъчно.